обяд на пълни всяка. Ай, чао, тръгвам, ти печалбата ма чака. Тост полумер, тост майчино относ. Той не е дизел, има прей на пус. Тежки тайци, хора. Аз го псувам, то си мисля, че мога лора. Пънер ли игри или домашно кино? Дай екшен, дай драма, дай домашно вино. Просто буфер, нещо не ми дава бас. Може съм оцел, ма с техниката са в час. Голям град, големи хора. Само веднъж да дойда, само ти ми израда. Голям град, пълно е за стока. Толко с коли направо ми се спира тока. Голям град, голяма мръсотия. Нищо, тук ще развивам търговия. Голям град, пълно с буклуци. Нищо, столичани искам да са моите внуци. Маркет ли добре, дай ми 13-2. Трябва ли носиш ми, дай ще я свинем